Здравейте, хора! Ще играем Roblox. Опа, без да искам влязох през една тъпа, с която вече не сме. Извинявай, човек. Ти си момче, това е момичешка дреха. Оф, тъпчуци. Какво да кажа? Така, ако искате да се запишете в мен, името ми го пишеше на едно от видеята ми, деца с една моя приятелка е тук. Точно е тук бяхме. То беше днеска. Да. Тук отгоре ми пишеше името. Това ми застанка диадемка. Така, очевидните неща, които си взимам за телефон, като не работа. По принцип си взимам телефон, карта. Обичам розово, за това взимам розова, не синя. Там синьото не ми е в... Като цяло само тия двете си взимам и да. Понякога, като ми потрябва нещо друго, си го взимам. Примерно, сега не ми трябват пистолети и само ги виждам. А като ми трябва, не ги намирам. Дразните ме вече. Не ми пука какво пишеш. Да. Обичам котки, затова понякога се взимам и не каква да е клетка, е тази най-малката. Не знам защо. Ето. Вътре има сладко котенце просто. Да. За 1 минута и 50 секунди си взимам неща. И ако мога да играя 2 минути, какво правим? Играя 10 секунди. Да. Махам чантата. Така. В коментарите кажете харесва ли ви скинът ми и ако не ви харесва, за срещата, която още не знам кога ще е, може да си го променя. Ако не ви харесва, ще броя. Ако са равни, си оставам с него. Но ако са и с едно повече, ако не е повече, променям го. Ако да е повече, не го променям. За тези, които са за не, много съжалявам, но трябва да изпълним на всички желанията. Може би в някое друго видео ще послушам пък вас. Спри да ме гониш! Момент. Измъкнах се за щастие. Той тръгна там за щастие. За щастие. Това ми се напълни в главата. После